Здравейте, здравейте! Днес сме поканили при нас тези симпатяги да ни помагат, защото имаме прекрасни, много вдъхновяващи поръчки. Вижте ги! Кутии, чантички, с страхотни емоционални елементи, специално за абитюренти, и си имаме нужда от помощ. И за това ги поканихме да стане още по-весело. Здравейте, здравейте! Днес сме поканили при нас тези симпатяги да ни помагат, защото имаме прекрасни, много вдъхновяващи поръчки. Вижте ги! Кутии, чантички, с страхотни емоционални елементи, специално за абитюренти, и си имаме нужда от помощ. И за това ги поканихме да стане още по-весело. Здравейте, здравейте! Днес сме поканили при нас тези симпатяги да ни помагат, защото имаме прекрасни, много вдъхновяващи поръчки. Вижте ги! Кутии, чантички, с страхотни емоционални елементи, специално за абитюренти, и си имаме нужда от помощ. И за това ги поканихме да стане още по-весело. Здравейте, здравейте! Днес сме поканили при нас тези симпатяги да ни помагат, защото имаме прекрасни, много вдъхновяващи поръчки. Вижте ги! Кутии, чантички, с страхотни емоционални елементи, специално за абитюренти, и си имаме нужда от помощ. И за това ги поканихме да стане още по-весело. Здравейте, здравейте! Днес сме поканили при нас тези симпатяги да ни помагат, защото имаме прекрасни, много вдъхновяващи поръчки. Вижте ги! Кутии, чантички, с страхотни емоционални елементи, специално за абитюренти, и си имаме нужда от помощ. И за това